Здравейте и добре дошли отново в канала. Аз съм Мариела. Деската, за съжаление, отново отсъства поради две причини. Едната е, че е на работа в момента, а другата е, че може би не би била толкова полезна по темата, за която ще си говорим в това видео, а именно това е темата за кърменето. Доста интересна тема, доста обширна бих казала. Първо, сега искам да се извиня на тези от вас, които ме помолиха да направя видео за кърменето. Доста се позабавих с него, но ето, че намерих време и сега съм тук пред вас, за да ви разкажа от моя опит, каквото аз знам, каквото аз съм прочела и какво се е случило при мен. Като искам да подчертая още в самото начало, че аз не съм консултант по кърмене, не съм никакъв такъв специалист и това, нали, е важно да се каже. Аз ще говоря единствено и само от личен опит, това, което съм прочела. Сега за мен тук съм си написала в тази тетрадка по точки, така че да не забравя нещо. Може от време на време да си поглеждам, за да мога да бъда така максимално полезна. И ето тук сега гледам първата точка, която аз съм си написала. Това е подготовката. Какво имам предвид под подготовка? Аз лично исках да съм много добре подготвена и започнах да чета книги и да гледам видеа в YouTube, разни лекции с специалисти, с консултанти по кърмене, за да съм така подготвена, когато бебето се появи на бял свят. Сега тук ще спомена местата, от които аз съм черпила информация. Като книга най-вече съм черпила информация от книгата на Хедра за кърменето. Долу ще оставя линк в описанието, коя точно книга имам предвид, ако някой случайно не може да я открие. И другото е, гледах много от лекциите на Ася Демирова. Аз и до ден днешен продължавам да ги гледам, защото те не са само за кърменето, има и някои за други неща, които са полезни. В канала Едно на ум, мисля, че гледах така повечето нейни лекции. Ще оставя също линк долу в описанието. Като аз, след като се подготвих така доста добре, смея да кажа, след това, след като родих, ми беше така доста лесно с кърменето. Може и да е било късмет, нямам представа, но гледах да изпълнявам всички стъпки, които съм научила. И това ми беше така доста полезно. Дори ми се случи да помогна на друга майка в родилното, която не можеше да се справи, не можеше да си нагласи позата така добре. Но смятам, че всяка една майка, която изгледа някакви лекции, не е задължително да е на Ася Демирова, просто на мен тя така доста ми харесва от тези, които правят видеа в YouTube, участват в такива. И книгата на Хедра също така ми беше много полезна. Другото важно нещо са помощните средства, а именно какво имам предвид, това са помпата за кърма. И другото нещо, което на мен ми беше също много полезно, са тези подложки, които се залепят от вътрешната страна на сутиена и така няма някоя нощ да се събудите с мокри петна по пижамата си. Да, вярно е. Спите с сутиен, който е за кърмачки. Повярвайте ми, той не се усеща така, както другите сутиени, но поне няма да се събудите целите мокри. Сега, разбира се, не при всеки се случва, но при мен лично беше така и това ми беше много полезно. И третото нещо, което ми беше също много полезно, това са тия пликчета за замразяване на кърма в фризера, като може би тези пликчета за замразяване на кърма във фризера може да си ги вземете, ако случайно ви потребват. На мен лично ми трябваха, но може и да не му трябват на всеки. Сега ще започна с нещата, които аз си бях взела лично за кърменето в родилното, и това бяха помпата за кърма и едни таблетки за студена стерилизация. А освен помпата, всъщност си бях взела и такива шишета с биберон. Бяха ми много полезни, когато бебчето се появи на бял свят. Естествено не ми го дадоха веднага, тъй като аз родих и с секцио. Има много голямо значение как ще родите, предполагам. Има голямо значение в коя болница ще родите. Но така или иначе, както и да родите, бебчето така или иначе го взимат за разни процедури, изследвания, гледат го специалисти и така нататък, така че то няма как постоянно да е при вас. А и помпата е много полезна в началото, когато нямате възможност бебето да я свърши тази работа, да стимулира коластрата да тръгне.
аз да ви кажа, се изненадах, доста бързо ми тръгна коластрата и то без да съм използвала помпата за кърма, защото на мен коластрата ми тръгна още като бях в интензивното след секциото. Аз не вярвах, че ще се получи такова нещо. Бях чувала, че след секцио кърмата, нали, коластрата се забавя, не тръгва веднага след като родиш, но повярвайте ми, не е така. Може при някои нали, пресни майки да се е случило така заради стрес, примерно, или заради нещо от лекарства. Не знам и аз нямам никаква представа, не съм лекар и не мога да кажа, но факт е, че при мен кърмата се тръгна доста рано. Аз просто помпата я използвах за стимулиране на гърдите, така че да се задържи количеството, да се увеличи и така нататък. И естествено бебчето, когато ми го носеха, не пропусках да го сложа на гърда. В началото така имахме някои трудности, но искам да ви кажа, че трудностите бяха там, че Изабела заспиваше. Тя си имаше, нали, някаква лека форма на жълтеница и тя заспиваше, като я сложа на гърда, цокне там 2-3 пъти и после заспива, което, нали, после аз продължавах с помпата да стимулирам гърдите и да ви кажа, съм доста доволна от това нещо. Като веднъж ми се случи и да й дам от шишето, затова ви казвам, че може би е добре да се вземат и такива таблетки. Следващото нещо, което според мен е най-важното за кърмещите майки, това е спокойствието. Повярвайте ми, това е най-важното нещо. Аз лично моето спокойствие си го набавих, когато се информирах така доста добре какво трябва аз да направя и направих всичко, което зависеше от мен и така си бях доста спокойна в началото. Имах някои притеснения по-натам, но това в следващите точки по-натам в видеото ще ви спомена къде бяха и кога бяха моите притеснения лично. Следващата точка, която аз съм си записала, е посещението при консултант за кърмене. Искам да ви уверя, че за ваше спокойствие е добре да се видите, ако имате някакви притеснения, каквито и да било, с консултант по кърмене, а не да разпитвате приятелки, разни баби, майки и всякакви такива, да пишете в Google какво да направя, ако еди какво си ми се случи, ако нямам кърма достатъчно или така нататък. Най-добре според мен специалист, да се обърнете към специалист и той да ви даде точни и ясни насоки, за да не се така развалят нещата, вместо да се подобрят. Това е моето мнение. Следващото, което съм си записала тук, е хранителния режим. Това е нещо, което според мен е важно, но да знаете, че този мит, че кърмачките не могат да ядат всичко, изобщо не е верен. Можете да ядете почти всичко, естествено в умерени количества, като аз лично съм гледала да спазвам следния хранителен режим. Не толкова строго, но ще ви кажа някои основни неща. Първото е, гледах да приемам повече плодове и зеленчуци, повече фибри. Сега въглехидратите са доста болнава тема за току-що родила жена, защото въглехидрати като паста, хляб и така нататък, някои жени, така, които са понатрупали повече килограми по време на бременността, вероятно искат да спазват някакви диети и така нататък, но повярвайте ми, това не ви е нужно. Точно докато кърмите, има време, ще отслабнете, тялото на жената се възстановява до 1 година, доколкото на мен ми е известно, и доколкото, нали, от личен опит мога да ви кажа, след раждането. И аз лично, след като кърмих, аз кърмих до 1 годинка, докато стана Изабела, така си бях определила минимум. Това ми беше минимума и вече нататък каквото стане. И тя горе-долу реално, като стана на 1 годинка, вече взе да не иска толкова много и взе сама да се отбива общо взето. Много лесно стана отбиването при нас. Но това според мен се случи така, защото аз оставих нещата на техния естествено да се случат. И за това смятам, че при нас толкова лесно се получиха. Като нещо, което сега се сеща много важно, е желязото.
Желязото е важно, защото бебето през последния етап от бременността взима така доста големи количества желязо, пък и не само желязо, си набавя от вашия организъм. Така просто устроени нещата и вече след като вие родите, вашият железен запас в организма е доста малък, доста намалял и трябва по някакъв начин да си го набавите. Можете да си го набавите чрез храна, ако това не е достатъчно или ако не можете да ядете някои от тези продукти хранителни, които съдържат така доста повече желязо в тях. Можете и с някакви хранителни добавки. И нещо интересно, което аз научих точно след като родих, беше, че желязото, за да се освои, когато е приемано било то с храна, било с някакви хранителни добавки, няма никакво значение. За да се освои от организма, трябва да не се приемат млечни продукти 2 часа преди приемането на желязото и 2 часа след приемането на желязото. Може би 2-3 ли беше? Няколко часа. Не мога да ви кажа сега със сигурност, защото съм позабравила, но няколко часа преди и няколко часа след приемането на желязото не е хубаво млечните продукти да се приемат, за да се усвои добре от организма. Ядките, например, сега пак има разни митове, фастъци не трябва да се ядат, защото може да има алергична реакция при детето, мед не трябва да се яде, защото алергична реакция, това не трябва да се яде, защото не знам си какво си. Например, орехите, бадемите, лешниците са много полезни и може да си хапвате съвсем спокойно, естествено не в разни главоломни количества, но от всичко в нормални количества е окей, докато кърмите. Друго нещо, което се сещам, даже сега се сещам къде съм го гледала, беше в една от лекциите на Ася Демирева. Специално за цитрусите не е задължително да не се ядат цитруси, да не се ядат като цяло, но по-добре е да се приемат под формата на ядене, самия плод да не е обработен като изтискан като фреш, защото в един фреш има доста повече от 1-2 портокала, които това е количеството, което според специалистите е не прекаленото, което е допустимо по време на кърмене, което е добре за кърмещите майки, защото пак могат да си хапват такива плодове, но просто без да прекаляват. Друго, да видим сега какво съм си записала. Записала съм си много важно нещо за мазнините. Има доста голямо значение какви мазнини се приемат. Като важни са мазнините, но не трябва да се приемат тези, които са в разни пакетирани палмови и всякакви такива маргарини и всичко от този сорт, защото не е много окей. То по принцип за здравето на човека не е много окей. И аз лично си набавях мазнини от зехтин, от масло и също така от месо, което също не трябва да се прекалява, особено с мазнината от месото. И сега идва ред да спомена за храните, които трябва така доста да се ограничаваме. Първото нещо, за което се сещам, това са тези мохливите сирена. Тях, да ви кажа, съм гледала да спазвам изобщо да не ги консумирам. Следващото нещо са суровите храни. Суровите храни, какво имам предвид под сурови храни? Да речем необработени яйца, сурови яйца. В какво има сурови яйца? Например в майонеза. Аз лично страшно много обичам майонеза, обаче не е толкова полезно, защото в нея има сурови яйца. Не е толкова полезно, докато кърмите имам предвид. И следващо нещо, пикантните храни. Пикантните храни биха могли да предизвикат газове, не газове, ами колики. Като казах газове, броколито, също ако се прекали с яденето на броколи, докато кърмите, има вероятност да предизвика газове и така колики също. Като в умерени количества пак е окей да си го хапвате, не е нужно изобщо да го изключите от менюто си. Друго, кафето и алкохолът. Сега се сещам, за кафето има майки, които така не могат без кафе. Да знаете, не е нужно да го спирате изцяло. Едно кафе сутрин можете съвсем спокойно да си пивате. Също
за алкохола, може ако случайно така ви е изпушила главата вече, да речем бебето много е ревало и така нататък, нещо много напрегнати, една чаша винце вечер или една чаша биричка няма да навреди изобщо. Това също се сещам, че пак от лекциите на Ася Демирова го знам. И мисля, че поприключихме темата за хранителния режим. Сега тук съм си записала да ви кажа за организма на хората, като какво имам предвид. Това просто така съм си записала точката, не друго. Всеки организъм е различен. Оказва се, за мое очудване в началото, когато научих за това нещо, че по принцип всеки човек, казвам човек, защото не само жена, ами и мъжете могат да лактират, но всяка жена може да произвежда максимално различно количество кърма. Ако вие можете, да речем, да произвеждате само по 20 мл кърма на всеки 2 часа, каквито и хранителни добавки да пиете, каквото и да вземате, каквото и да ядете, ако щете на челна стойка се качете, но повече от това количество няма да изкарате. И това не е защото вие сте лоша майка или защото е във вас причината, нали, чисто не сте направили нещо, не хапнали сте нещо, което не трябва или така нататък. Не сте виновни изобщо, просто организъм. Това е. Но искам да ви кажа, че точно Ася Демирова, пак за пореден път я споменавам в нейни лекции, тя е казала, дори детето, което, нали, приема малко кърма от майката и му се додава адаптирано мляко, пак се води за кърмено дете. Това, че не се храни изцяло с кърма, няма абсолютно никакво значение, пак е кърмено дете и няма нужда да се притеснявате, че нямате достатъчно кърма. И второто нещо е, ако поради някаква причина изобщо нямате кърма, поради стрес, поради здравословна причина или така нататък, изобщо не се притеснявайте, вече на пазара има достатъчно добри и близки до майчиното мляко адаптирани млека и доста бебета са израснали с такова адаптирано мляко. Да не говорим, че в миналото такива адаптирани млека е нямало. И майките, които не са имали достатъчно или пък въобще не са имали и не са могли, нали, от някоя друга жена да си вземат, която има повече, ами нас са ни хранени с айран, с кисело мляко с вода. Така че пак сме станали хора, пак сме пораснали, здрави сме, прави сме, няма абсолютно никакво значение. Не дейте да се притеснявате, да се депресирате от това, че имате по-малко кърма или че нямате въобще. Това изобщо да не ви притеснява, бъдете си щастливи, гледайте си детето, няма абсолютно никакво значение това нещо. Тук в тази точка пак искам да вметна, пак заради количеството кърма, доста майки, включително и аз за това се притеснявах най-много, мислех си, че нямам достатъчно кърма. Като се започна едно пиене на добавки, едно цедене с помпата постоянно, за да си докарам повече кърма. Например, понеже Изабела, тя по едно време, като беше много малка, може би на 2-3 месеца да е била, още в самото начало, тя си правеше по повече от 6 часа сън през нощта, при което на мен гърдите ми се напълваха с кърма, ставаха на камък. Едно цедене пак падаше, сутрин особено, и не знам дали заради това постоянно цедене, което съм го извършвала, за да си докарам повече кърма, защото нямам достатъчно, или заради това, че тя имаше такива доста по-големи интервали на сън. И аз тогава първоначално сглупих, че не ставах да се цедя, поне веднъж през нощта, можеше да си навивам аларма, но кой да се сети. Бях получила нещо като запушване, не съм имала мастит, но нещо като запушване на млечните канали бях получила и оттам идваше още притеснение, че пак нямам достатъчно кърма. Аз съм си имала, в един момент започнаха да ме болят гърдите, започнаха да ми стават набучки, но кърма от тях не течеше ни с помпа, нито никак. Това беше момента, в който аз посетих специалист и тогава отидох при Хедра, консултант по кърмене,
и съм доста доволна така от нейните насоки. Тя ми каза какво да правя и всичко се нормализира, слава богу, така че да знаете, че може да си мислите, че нямате достатъчно карма, но всъщност да имате и да знаете, че ако бебето наддава добре, това означава, че се храни добре, нищо, че вие си мислите, че нямате достатъчно храна, която да сте произвели за него. Така че съветвам, ако имате някакви притеснения, не дейте на своя глава да си правите някакви неща, да пишете в Google какво да правя, ако еди си какво си ми се е случило. Ами да си отидете при специалист и да си го питате него. Наистина смея да кажа, че тези хора са компетентни и могат много да са ви полезни и много да ви помогнат в такива ситуации. И като последна точка съм си записала дали се дава вода на кърменото бебе. Този въпрос има две мнения по него. Някои хора твърдят, че трябва задължително, особено бабите. Как може да не се дава вода на детето? Как ще оцелее това дете без вода? Ами да ви кажа, доста добре си оцелява, защото Изабела не е пила никаква вода до момента, в който тя не започна да се захранва. Тогава започнах да й предлагам вода, тя си искаше, така, тъй като вече беше започнала да приема твърда храна. Повярвайте ми, в кармата има достатъчно вода и не е абсолютно, няма абсолютно никаква нужда детето ви. Даже аз, понеже това неверни, викам си, да, така казват специалистите, ама дай пък да пробвам. Детето пък ако има нужда, то ще си пия вода. Хора, пробвах веднъж, пробвах два пъти. Изабела абсолютно отказваше, правеше физиономии, защото не искаше да пие тази вода. И аз си викам, щом така казват специалистите, щом и аз лично съм проверила и детето не иска, значи така трябва да е. Така че Изабела не е приемала никаква вода. И мисля, че с това можем да завършим видеото. Надявам се да не е станало прекалено дълго и досадно. Надявам се с някои неща, които съм повтаряла, да не съм точно досадна станала. И много се надявам, ако поне на една майка помогна с това видео, ще съм много щастлива, изключително щастлива, а защо не и на повече. Ако искате да гледате повече видеа на същата тематика или по-скоро главно на други тематики, защото ние с сестра ми сме си обещали да си възобновим така дейността в канала, но за сега малко ни е трудно, надявам се скоро да успеем и вече да не аз да качвам някакви видеа за майчинството, от разни от опит, сама да ги правя и да ги качвам през няколко месеца, а да сме така доста по-активни и с доста по-интересно съдържание да се завърнем. Но каквото такова, когато успеем, тогава ще го направим. Няма да давам на празни обещания сега. Ако видеото ви е харесало, можете да се абонирате за канала, можете да го лайкнете, да натиснете палчето. И ако искате също така, можете да ни последвате в социалните мрежи, долу ще оставя линк към общия ни профил в Instagram и ще оставя и линк към моя личен профил в Instagram, ако имате някакви въпроси допълнителни, с които аз мога да съм ви полезна на тази тема или друга тема за майчинството, защо не, от личен опит, ако мога да съм полезна, ще съм много щастлива. Целувам ви, чао и до нови срещи!